не върви този климатик, by the way. И в е климатиците. Това го оставят. <съща> <съща> Понеже съм пич, искам да помогна на всички хора, които все още не са избрали подарък за имен или рожден ден. Макарон БГ е вашето място. В Макарон БГ ще намерите много оригинални и запомнящи се подаръци. Аз лично си избрах да карам Тесла. А само сега може да се възползвате и от моя промокод ИВКА10 за 10% отстъпка. Искам веднага да ми напишете в коментарите кой е най готиният подарък от сайта на Макарон Беги. Сръбвайте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бебе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. Преди да започнем, искам да направя един анонс и той е, че ако и ви искате да имате подкаст, ако си търсите екип пълен с идеи и хубаво осветление, ВСБГ е вашето място. Също така искам да се абонирате за новия ми канал Ивка Бебе, клипове, където качваме най интернет интересните моменти от всеки един наш разговор. Вече нямам търпение да представя следващия ми гост. Следващия ми гост е изключително вайрал. Не само в а като цяло в, социалните мрежи. Матего, здравей! Как си? Здрасти, да. Ми много съм добре. Изкарах супер луда нова година а, и съм зареден наистина на максимум да започнем и да имаме Нам много стабилна и силна и ползотворна година пред нас. Новата година как е изкара с алкохол или по-скоро с хубави емоции, без махмурок на следващия ден? По-скоро беше, а, беше повече шоу, отколкото беше запиване и така нататък. А, беше много зрелищна новата година. Наистина си подарих едно изживяване, което дълго време няма да забравя. А, но мога да кажа, че наистина ме заради с супер нова енергия и в момента съм готов да... Мачкаме. Да гърмиш. Yes. Кой празник обичаш коледа? А, кой празник <laughs> е празник, който повече? Коледа или нова година? А, повече харесвам нова година, може би. Нова година, повече парти, по-скоро, защото коледа е сама празник. А, знаеш. Коледа, да, коледа, никога не съм си между другото, на коледа, въпреки че тази година чух, че на коледа има хора, които ходят на дискотека. Искам да ти кажа, че аз бях на работа на коледа и гърмеш. <laughs> Нямаше място къде да пуснаш и гладец. Така ли? Наистина беше е, гъз до гъс. Така, okay. преди да почнем, искам само да кажа на хората, че ти имаш почти половин милион последователи в ТикТок. Да. 10,7 милиона лайка. Mm. За хората, които не са запознати, България е малка държава и тези числа <laughs> са абсолютно космически човече. <laughs> да, да. А, наистина, а, как, как се оценяваш ти из миналата година? Колко последователи дръпна нагоре? Следиш ли ти тия неща? Ами, не съм следял колко съм имал на миналата нова година, но общо взето, гледам, да, гледам винаги да съм up to date с това, което се случва. Гледам винаги да правя неща, които на мен са ми интересни на първо място. И затова, според мен, по някакъв начин резонира в хората това нещо. Искат да гледат още и още. Плюс това някакси. ТикТок се превърна в едно много интересно място. То вече не е а, приложението за танци или приложението, което а, просто. просто разтоварваш. Не. ТикТок вече започна да се състезава с една платформа, която не е Instagram и не е Фейсбук. ТикТок се състезава с Netflix, според мен. Мислиш ли? Да. Защото хората се включват за да видят реално техният любим герой или персонаж или м който и да следят какво се случило с него. В днешния епизод. Мисля, че TikTok в България все още на чак такова ниво. Сега... Но отива на там, защото. Смело сме тръгнали, но пък а, има и много... Айден, то не мога да ги наръка TikToker. Има много хора, които търсят бързата слава. Знаеш, че в TikTok се случват малко по-бързо нещата. алгоритъм да. му работи по различен начин. Да. А, искам само да кажа, че ти си първият TikToker, с който се запознах реално. Да. Първият TikToker, който... А, така, ти... Тога, а, помня, че ми писа и викаш айде да се видим а, на Слънчев брак. Мисля, че се видяхме за първи път. Така, Мисля, ли че или на клипът. Лично да си говорим, май на клипа ми. Бяхме на клипа, там се запознахме. Аляса беше, имаше кой друг, припомни ми. Че а, имаше една друга тиктокърка, Теди, която вече не се занимава с това нещо, с въпреки си, че беше да. супер забавна. Да. Реално, а, Ванчето от Плоди в една друга тикток. Като цяло имаше доста тикток хора. Бяхме там. си тикток семейство. Да, беше тикток семейство. Такова да, беше. Да. И исках да покажа кои реално според мен са хората, които ще започнат да завземат реално платформата и то така е стана М -м. малко или много само един или двама в момента не се занимават с това нещо Ние точно това а си говорихме тогава с теб че трябва да сме сплутени и трябва да сме като едно наистина съмейство, защото а, другите, нали инфлуенсърите, да. те са малко по разденени всяка. те не са чак толкова сплутени и може би заради това на моменти най-венеги им се получават неща. Предполагам, че да а, тикток е да. много по-истинско и много по-живо, да, според да. мен. Тикток си е истинското нещо. Човека mm -hmm. хваща телефона, снима се селфита, ало, да. просто ти и нещата се случват. Кажи ми, помниш ли първото си клипче, което стана супер вайрал, което гръмна? Пфф, това е било, може би, преди две години, две години и нещо. А, спомням си, бях на гости в една приятелка. И тогава се чудех всъщност какво да направя. Така че да е достатъчно интересно и да ми хареса, но в същия момент и да събере гледания достатъчно, за да съм доволен от това нещо, защото първо си, си бях направил нещо. Не, си, не е било случайно смисъл, да, го направих, да. да. И първото нещо беше: тя беше казала: защо ми направиш игра. Игра беше, първото mm -hmm. нещо. А, и играта беше: а, че бях скрил една емоджи иконка зад снимката си. Тоест, там, където е в тикток снимката, да, и да. има сърце, коментари, споделяне. Да. Зад снимката бях скрил едно. И бях скрил общо пет моджита в цялото видео. И им бях казал, намерете пет емоджита. При което, за това, че беше там, неволно, хората започнаха да натискат плюсчето. Искам да ти кажа, че ти се генерирал толкова много трафик в твой профил. И тогава, гръмна. Ти, ти наистина си избил. избил си едно, едно клипче от... на си 17 последователя. Брутално много. С един клип толкова много го Да, Да, това е първата седмица на TikTok, горе-долу. Една, максимум две седмици да съм имал TikTok, откакто как случи. Как реши да си направиш профил в TikTok? Ами, това са ме питали и друг път, между да. другото. Решил съм го, защото просто видях една много голяма дупка, която се взееше в българския контент, специално в TikTok. Нямаше хора, когато аз започнах да го правя, това нещо и да говоря, реално, защото моите цифри. Това вече е две сговорени. години, мисля, че Две, две години и половина. И половина да, вече, да. Тогава нямаш толкова много хора, които да говорят. Повечето правиха или трендове с музики, които ставаха популярни заради мюзикали. Това беше адекватното тогава, за... и тогава беше популярно, наистина страшно много. Много беше гръмно изведнъж. Да, така, всяка сметка в последствие хората разбраха, че за да можеш да бъдеш вайр, за да можеш да бъдеш по някакъв начин следван и интересен за хората. Ти трябва да представиш нещо ново, а не да имитираш всичко, всички останали. Много момичета, между другото, забелязвам, на правят трендове с песни, липсингват да. и, и се чудят, защо няма да гледания. Ми, в крайна сметка ти трябва да дадеш нещо на топ потребител, за да не може да те последва. Mm -hmm. Според тебе TikTok супер мрежа ли е или е по-скоро свратареща на хейтери, защото... Най-много хейт no съм виждал в TikTok. Най-много хейт no има там da. наистина. А включително и под моите видеа. Аз също имам страшно много хейт. Да, не видях толкова много хейт. Има рови. Има Има. Много зависи от клипчето, разбира се. Но uh, основно искам да ти кажа, че м хейтерите реално са хора, които не знаят точно как да изразят себе си. Съм смисъл това е един човек, който има интерес към видеото ти. Гледа Защото видеото ти. Кажи не веднъж. Да. Той гледа видеото със сигурност. Но просто той не знае как да изрази своя интерес към теб. И първото нещо, което му идва на ум, тъй като най-вероятно не е достатъчно образован или не му е било показано как да го направи, е да напише нещо такова. Но реално това нещо се вижда много голяма разлика, защото наскоро бях направил много интересно клипче за това как се поздравяват в Турция. Че се поздравяват така, от да, едната така страна да. и от другата страна. Да. Имаше много интересни коментари отдолу, което аз не очаквах да видя. Между другото, някои от хората коментираха. Така се поздравяваме в Турция, защото там има уважение. Така се поздравяваме в Турция, защото там има уважение, mm -hmm. а не като в България да се хейтим. Oh, Тоест, някакси... Да. But... Не мога да разбера защо. Тук ли е проблема? Защото... Nee. В целия свят има хейт, в крайна сметка, но а, повечето пъти, когато някой има интерес към тебе, първо те хейти и след това, като му обърнеш внимание или му напишеш, защо го написа това. Или наистина ли го мислиш това е нещо, защото могат да стигнат много крайни обиди, наистина. Аз също съм виждала. Би... ами, извиняй, не е адекватно да напишеш на някой, прено искам семейството ти да умре. Абсолютно най-адекватно е за мен не е гранича с шизофрения. Ами, и не с, а, е адекватно това нещо. И когато му напишеш на един човек, прено ти добре ли си, окей ли си това нещо, той обръща страницата и ти казва, не, аз много те харесвам, всъщност, но това беше единствения начин да, ми да обърнеш внимание. Да точно това, което ти казваш, обръщат полачинката. на момента, в, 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 момента, в който ти почнеш да им обръщаш внимание и казваш, човече, какво правиш въобще? Смисъл, какви са ти работи? Mm -hmm. И той казва, аз всъщност много те харесвам, исках да ти привлека вниманието. Да. Господи Боже мой, така ли се привлича внимание? За мен е българина разбира от всичко. А, а той това това е ултрафилософ, ултра той разбира от футбол, от политика, от храна, от от автомобили най-много, разбира Абсолютно се. Абсолютно. Да, да. Да. Как ти успяваш да запазиш толкова висок рич? Постоянно пускаш uh, контент? Колко често пускаш съдържание в тих? Всеки ден. Пускам Всеки съдържание ден. от близо две години и че не съм спирал изобщо. Нямаш да ден, качам. в който ти да не си пуснал нищо. Дори като си болен като ти е крило, като Да, дори тогава. Дори тогава намирам някакси смисъла. Каква е твоята мотивация за да пускаш абсолютно всеки ден? Защото аз си признавам, че има моменти, където по една седмица въобще не ми се занимава нито с TikTok, нито с Instagram. Но знаят, че трябва да го правя, защото знаеш, че алгоритъмът става студен. Със сигурност, да. Превърнал съм го в навик. Може би превърнал съм го в нещо като хранене. Може би хранене за... То не е егото от ти, а е по-скоро хранене за това... Какво даваш на хората? Като качество. Защото а, реално моите видеа са неща, които помагат до известна степен, въпреки че казват, че са кринчи и така да. нататък. а, всеки ден аз ако мога да помогна с някакъв вид информация, дали е дошла от мен, от моя живот или съм е намерил някъде в интернет, реално това нещо ме мотивира да го направя. И аз си мотивацията всеки един ден да кажа поне по едно нещо. Да променя света малко повече, разбираш ли? То да. се си е малко като отче наш. То се има го. Има го е, това. Такова е да. малко. А, в един момент. Не, че казвам, че TikTok е религия или нещо такова, да, но да, просто да. Става навик, който е хубав навик според мен. Хубав навик е за хора като теб и мен, които сме кредитори, които в крайна сметка имаме някакви реални дивиденти от това. Да. А, защото TikTok, а, има го и другото, че TikTok е малко ли много губене на време. Много от хората прекарват часове, свайпвайки нагоре и надолу. Така е, да. А, ти лично колко време прекараш в TikTok, гледайки други видеа? Напоследък малко повече, между другото, сега особено по празниците си позволих малко да подпусна края и да погледам малко видеа. А, мога да кажа, че по 2 часа на ден съм на телефона. Задължително. Плътни. Да. два часа имам на ден. А, тези, които казват, че не стоят по два часа на ден или прем... че стоят по 5 минути, а всъщност лъжат, няма, Та не няма се смисъл с това. Ми, мани. да, много хора а... даже не усещат колко много време на ден. Ми, така, да, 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 реално е така, но по принцип, когато имам страшно много работа, ти знаеш, работим общи бизнеси с теб, да. знаеш за какво става въпрос. Да, когато, когато има страшно много работа за вършене, освен по моя профил и по други акаунти и така нататък, защото аз се занимавам основно с TikTok, ам, нямам толкова времето чисто да седна и да скровам. Имам идеите в главата си какво искам да бъде качено и да бъде показано на хората mm -hmm. и как искам да изглежда българския TikTok, но не и да седя и да следя какво случва реално с другите акаунти, които контент. Мога да кажа нещо, че ние от вече 2-3 месеца работим заедно в да. Anomaly, а, маркетингова агенция. Благодарим на Anomaly благодарим за възможността да работим заедно. Ти си страшен генератор на идеи. Виждам го не само в твоите клипове, виждам го и в побрановете, които работиш. Откъде черпиш цялата тая креативност? Нямам идея. Някакси това нещо почна да се поражда в мен, точно когато трябваше. Бях си казал, аз ще качвам контент всеки ден. И някак си трябва да измисля вариант, по който аз да остана креативен нон-стоп, за да мога да съм в помощ освен на себе си и на акаунта, защото той е моят дете, реално mm -hmm. този аккаунт. А, не знам Успя да се науча да виждам различните гледна точка. И примерно тази шапка в момента ти ако ми я дадеш, аз мога да я представя в 40 различни видеа, за 10 минути мога да ти ги опиша в видеа. Примерно мога да я сложа на бабичка. Mm -hmm. И да я сложа в място, където тази жена е много студено да речем, и как тази шапка ще я спаси от студа да речем, мога да я сложа как деца се карат за тази шапка. Мога да направя много различни неща с шапката по такъв начин, че да изглежда интересно, но винаги тя да е главния герой. Изурът на креативността обаче за мен е изчерпаем и в един момент всеки има дупка. Да. И изпадал ли си в някакви такива дупки, където с чуша, човек, сега нямам какво да кажа реално. Днеска mm -hmm. не ми е ден. Какво правиш в такъв момент? В такъв момент гледаш. В такъв момент гледаш? Имаш си любими креатори, които следиш, дали са YouTube или TikTok, без значение, хора, които създават видеосъдържание, гледаш и черпиш идеи или а, четеш. Mm -hmm. Защото реално на най-странните места може да намериш идеите. Примерно, само от една статия може до така степен да те вдъхнови, че ти да имаш контент за два месеца напред. Искам Само да ти кажа тването. нещо. Аз бях хвана да, да чета Библията преди около 4 или 5 месеца, и от Библията ми дойдоха толкова много идеи. Mm -hmm. а, бях изненадана, да, днес. бях изненадана, защото аз имах един парът, mm -hmm. в който бях леко, леко се бях дръпнала от тия неща. Исках да намеря правилното нещо, което трябва mm -hmm. да прави, правилният начин, по който се изразявам. И а, от някакви наистина супер странни места, получавам а, видение, защото това ти. Ти ще ме разбереш. Така, ти да, директно се го виждаш да. в главата. Кажи сега, има ли някаква задна умисъл зад ТикТока да развиваш музиката за хората, които не знаят, макар че съмнявам, ти, ти правиш и музика и то е много качествена музика. Благодаря ти много наистина. Не всички Де. мислят така, но. <laughs> Виж какво? <laughs> Важно е, че аз наистина отдавна не е имал толкова готина различна музика, защото по фолка в момента превзел музикалния да, пазар да. в България. Малко вирго размести нещата, сякаш и ему mm -hmm. но като цяло са си. Мога Главната да, кажа, мога е да кажа нещо и сега ще издам пред теб, да. че готва нова музика. В момента аз до време ли? не съм пускал реално до няколко да. месеца да, вече. 3-4 месеца не съм пускал нищо, но имам написана песен. Песента е много хубава. наистина БГ поп и смятам да я запиша в близките няколко месеца. Ако мога да я пусна до пролетта, това ще е най-доброто, което мога да направя. Аз искам ти по-дзи, мога да помогна. Знаеш, че. Естествено, обаче, какво да ти кажа? Не съм много убеден, че на 100%. Искам да продължа с музиката, но със сигурност тя ще бъде голяма част от живота ми за напред. Това мога да кажа наистина на хората. Не искам да дам на празно обещание на някой mm -hmm. в момента, защото ме ли... питали и друг път. Има ли идея а, да развиваш TikTok канал си, за да можеш да буташ музиката си? Или по-скоро не? Никога. Да, в смисъл, TikTok си ти е главното нещо, с което се занимаваш. Музиката е по-скоро... се с коренно различна цел. Имал съм разговори с хора, които съм работил в музикален аспект. Uh, които са ми казвали обърни си контента, за да стане по-музикален. Пей mm във -hmm. Пей в че качвай музикални видеа и така нататък, за да може хората да научат реално, че имаш и музика, освен всичко това, което се случва. Но аз никога не съм намирал място на това. Ако го почувствам, да, ще кача такова нещо, примерно, но никога не съм намирал място в моя контент за това. Моя контент е много нишов. Той за това е успешен, според мен. Да. такава степен. Тоест, можем да кажем, че музиката ти е по-скоро хоби. Да, определено да. Скъпа ли е музиката в България, според теб? Да, скъпа е музиката в България, а музика, самата музика. Ако ти решиш да се занимаваш с това нещо супер сериозно и не са да на тия работа, има как да намериш варианти, а, да я направиш и да ти е минимален разход, чисто като музика. Но продъкшен на музиката, реклама на музиката и изобщо, маркетинга, цялата mm -hmm. тая част, това е скъпата част да я продадеш тази музика, да Та те облекат в едни много хубави дрехи, примерно, за да можеш да я представиш по правилния начин. Дори да не са хубави дрехи, да платиш на един човек, който има концепция в главата, за да ти направи брутален клип, който да предаде твоето послание и музиката пак да стигне до масата по начина по който ти я искаш. Трудно е. Това е трудната част и тази част струва пари, а не самата направа на музика. Смисъл, Тебе, дори спрай, е, това е, може да бе, е справите това, че музиката, рано дори, де, което казваш, ти, клипа, рекламата, а дори самите дрехи, гримьора, фризьора. Спралите това, че е скъпо за да правиш по-често музика? Не, аз винаги е супер много съм се отдавал, искам да ти кажа. А, винаги какво, даже преди искам да ти кажа всичко каквото си изработил, защото аз работя от много малък. Да. Всичко каквото съм си изработил, абсолютно всичко съм го набивал вътре и съм го давал за музиката. И реално базовите неща, просто да си имам храна, приемно, покрив на главата си и всичко останало, нали? Но всичко останало съм го давал за музиката, за да може да се случат нещата, абсолютно без да се замислям на 100%. То Когато се си било аз съм отдаден пусна... на 100%. Когато се пусна в една идея, аз съм такъв, аз много държа на думата си и казвам нещо ще стане, значи трябва да го преследвам до край, каквото и да ми коства. Защо не избра друг стил музика? Защо не избра поп-фок? Защо не избра рап? Мислял Кое съм те... го, между другото. Кое те накара да, да тръгнеш към по-вълната? Смятам, че съм деликатен човек. Не мисля, въпреки че нали, някои хора смятат, че съм кринч и така нататък <laughs> и че съм много директен. Не, аз смятам, че съм доста деликатен за това нещо, което всъщност тази музика води със себе си. Защото аз лесно мога да направя такива парчета, аз включително имам много любими чалга парчета, а, имам поп фолк изпълнителки, които са ми приятелки и така нататък и приятели, но аз пък това нещо се обвързвам директно с а, всичко, което този стил музика носи със себе си, което не на всяка цена а, рефлектира с един деликатен човек. Mm -hmm. Чисто като мен. Не мисля, че mm -hmm. би ми се отразило добре, а и често здравословно, защото, както знаем, по фолк музиката общо взето живееш през нощта. Е. Аз трябва да се наспивам. За мен Саня е много важно нещо. А, и ако е, живееш да живе, в но си нощтем... За, за на другото. А, да очакваме ли някакъв завой в стила от теб? А, към тази насока не бих казал. За момента не мисля, че ще се случи това нещо. Трябва много, много, много да ме изкейфи парчето на есена и хората с които да го работя, за да се случи. Какъв стил описва личният ти живот? музика. Какъв стил музика? Какъв стил музика? Описва, описва личния ми ти живот. живот да. М -м... ще пред буря. Е в момента <с ut> положението. <с> То <урит> това е хубаво, да е. Да. Поне, поне, си очакваш. Ако Абсолютно. Ако е друго, да. да, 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 да. Не, просто мога да кажа, че в момента... Ето, мога да кажа, отличен си живот сам съм в момента, но ам съм абсолютно сигурен, че любовта идва. Аз вярвам на 100% в любовта и знам, че един ден ще дойде. Така че това е бурята в живота. Бурята Разбиран. в сърцето. А, а как, коя песен би ти описвал на живота? Ми нека е да не е? Да, нека да е бурята в сърцето ми е на Софи Маринова. Ето, Ето, тук обаче ме изненада бурята в сърцето. Е, да, нека е да е тя. Хубав, да. Хубав текст. Така, аз много обичам. Аз съм много склонен да обичам, защото чух едно много умно нещо, между другото. Само смелите хора са. Привилегировани да обичат, слабите хора нямат. Нема, слабите хора, по-скоро ги е страх. Сега ще поговорим и за, за mm. любов. Искам да изчистим цялото mm. а, нещо зад Матего. Добре. Къде се роди Матего? Кога се роди и защо? Не, никога не съм си мислял, че ще съществува такъв образ изобщо, защото той до известен степен си стана отделен човек. <сълът> много ця, малко хора ще ме разберат. Наистина, разликата между това да си, да си ти и да, си Дани, да си мати, дани, и да Дани, да. да. Е това огромна. Са... Да. огромна в, е в е момент сега. почва да развиваш, между другото. Аз <сълт> се забелязвам се по себе си. И има <сълт> моменти, където си казвам, спри да говориш глупости, защото знаеш, че си говори Ивка много глупости. малко по-обрана, Ивка малко по... При тебе какви са разликите? Главните? Ами основните разлики може би, че м- Матего много говори. Да. Бълж, да. А, а, Дани почва слуша, може би. Успявам, наистина, смятам, че съм добър слушател и смятам това качество за много хубаво. В всеки един човек трябва да можете да изслушвате хора, за да сте а, поносими за останалия свят, най-малкото което е, и да може да, да бъдете на добрата версия на себе си. Това е едното нещо. Другото нещо е, че Матего е много по-информиран от мен. Mm -hmm. Защото, а, реално аз, на мен ми се налага понякога много да търся, наистина. Или примерно имам страшно много информация, която съм намерил, която искам да правя вида, но нищо не е точното нещо и знам, че няма да удари, ако го направя и си чакам и си чакам и си чакам, докато не намеря правилното нещо и тогава казвам, дай, както преди малко правилно ти казах какво готвя да, в момента да. като вида. И просто аз знам, че това нещо ще е мега, мега, хит. Разбираш, и аз просто знам, че това видео е точното видео и знам, че искат да го чуят. Искам да ти призная нещо. Винаги, когато кажеш, че някое видео ще гръмне, то гръмне. То Нямало е такъв момент, където кажеш, е, това ще стане супер, Благодаря супер ти. вайрал и да флопне, нали след това. А, това... А, то не е до шесто, Чувството то се развива според мен с, практиката, с да, е с работата и с толкова много а, Създаване на съдържание. Mm -hmm. а, Матего, а, как се роди името? Матего, сигурно сте питали сто пъти. Има. Да, Ще името, аз. отново казвам, името е а, съкрещение от първите букви на моите родители yeah. и на брат ми. Аз имам брат Хора, 4 години по-малък от мен. Yeah. Гапчо, здрасти, ако ме гледаш. Е жив и здрав. Да. А, да, баща ми започва с М, майка ми започва с Т, брат ми започва с Г, МТГ, Матего. Матери, е, супер. Там де, защото някакси исках да е близко до, до душата ми, наистина това нещо. Да мога да гордо да застана с това име, да звучи излучно и хубаво. И следващия момент наистина да не съм аз, да не е моето собствено име, както ти си Ивка Бейби. Абе, аз малко Успява, малко. успяваш малко да близо. я разделиш. Успяваш според Да, трудно ми е на моменти. Наистина ми е трудно, защото. Аз смея да твърдя, че те познавам и като Ива, да. и като Ивка Беби. Различна е. Различна. Различна е. А... И ги харесвам и двете много. И съм влюбени <сък> в двете. Се хърто ще. В Тикток много хора са ми казали, че ние не сме приятели. Не, не ние конкретно двамата ми. Първо, аз, ти, Сузи, Рени, са не сетаниста и така нататък, ние М -м. не се харесваме. Има някаква борба между нас. Аз не мисля, че така, ти какво мислиш за това? Смятам, че няма такова нещо. Интернет е едно място, което има място за всички. Даже Бих казал, че е прекалено малко криитери сме в България, малко, да. нали, за... М м като погледнеш в чужбина какво се случва, при колко много контент. На ежедневна база се пуска там от колко много кейтери, като сравниш и България, колко са, реално тук са, няма никой. Разбираш ли да, е? смисъл? Има, има доста, всъщност, доста, Не, че няма никой, но, се... но сме нашия е хора, които правят да. контент и които наистина има интересно и горят в това нещо. И аз вярвам, че има много хора в България, които в момента спи в тях един такъв човек. Контент креатор. Според мен са още малки, ще се Да, е, това си заслужава да правиш контент, според мен. Да, Защото да, може да, да вдъхнови някой. някой, да. да. Да, а сега нека да не но аз не с всички тиктокъри бих се едно да общувам, така mm -hmm. да се общувам с теб, но в никакъв случай не... Ам... Как да кажа, не съм неуважителна към труда им, защото в крайна сметка ние сме ни от първите в България. Но искам да те видя лоша с някой или прено незаинтересована е, с някой тиктокър, Как да не бих, не бих могла, не бих общувала въобще, ако Дали ще, ще ако имаме ще такава ситуация. Ами предполагам, да, ходим <laughs> по доста събития. Нищо <laughs> няма да кажем, но да. Ходим по доста е. събития. Просто, нещо кое нещо, което бих направила. Да, кое? Аз директно въобще няма да, да. Бих казала здравей. Добър вечер, рано се се видим, да се запознаем. Там. до там. Да, И да, да, там. да. Защото има, има, част от наши колеги, които а, тропат нашия троп. Да, се коя дума да използвам, но има, има наистина такива колеги. Ама то това, нали знаеш от какво едва? От завист едва? Не, на някои хора просто това има съдържанието. Те обичат да са тролове, те обичат да са... а, хейтерско, е... съдържание. Хейтерско съдържание. Това мога да кажа, на хора. хора, които правят хейт върху някой, за да правят гледания хора, винаги, когато направите това нещо, дори да гръмне 200 хиляди, винаги правите човека, който коментирате много по-популярен от вас самите. Точно така правят много по-популярен от вас. Да. Повярвайте ми, защото най-накрая никой не се сеща за това, че вие сте го нахейтил, а се сеща за това, кой. Сте на и реално намира резона в него и казвате, то човек го хейтът, значи прави нещо правилно. Те ни правят направо а, безплатна реклама. Така, че, това не е пътя. По както и да го погледнеш, не е пътя не е абсолютно. Кажи и в богато или в бедно семейство израсна ти самия. Не бих казал, че съм. никога не съм лишаван от нищо, за което благодаря на родителите ми. Мамо, тати, здравейте. Може ли го гледате, ще ви го пратя. Ще го този епизод. Сигурно с поздрави и възпитали сте едно много ти иноче. Благодаря ти много. смятам, че съм живял в... всичко съм имал, от което съм имал нужда. не съм израснал в много голям град, между другото. Израснал съм в Сфиленград. Свиленград. До клас и след това всъщност, до всъщност, дойдох в, в София. Започнах да уча в гимназия тук. Но а, смятам, че да, от нищо не съм бил лишаван, не съм милионерско дете, но по никакъв начин от нищо не но, съм страдал. В нормално съм си По-скоро да. Ти като дойде в София, uh -huh. да, имаше ли а, беше ли аутсайдер или по-скоро веднага с обществото? Бях аутсайдер на 100% имах а, имах и подигравки към себе си, дори а, от децата и много от тях бяха между другото за начин, по който говоря. Аз говорих много меко тогава, защото просто идвах от този край. В крайна сметка ти си идваш от съвсем различен край на България. За мен диалектията са красота. Аз също съм варна, ти знаеш. Като дойдох в София, аз дойдох на 18 години и имах вече лек прогрес в ИТО, защото във Варна Е не същество, има само И. И имаше и тук подигравки. Аз вече бях дърта коза на 18 години. А ти си дошъл много по-малък. Ами седми клас е малък. На 13 да го понесеш да. този голям скок, наистина. Но а, да, в началото беше много трудно, не можах да се намеря много сменя компании, Аз се спомням, значи, който някои хора казват, нали, ученическите години са ми най-хубавите и така нататък. Не, мога да кажа, че гимназията определено не ми беше най-хубавия период. Никога не можах да се установя с една единствена компания, да намеря точно моите хора, с които до ден днешен да си комуникирам. Винаги съм имал добри приятели там, но никога не е било нещо, което да е това ми е до живот. Да, нали, останал, да, Ще ми остане до живот. Да, знаеш, че този човек ще... ще бъде главна част това от хора. живота. По-скоро хората, които ми останаха до живот, са хора, с които се запознах след като завърших а, училище. Но на всеки различно му е писано. Да. Аз не казвам и хора, приема, ако гледате това в момента и ако не може да си намерите правилната компания в Даскал или правилния кръг, не се притеснявайте. Може би това не е мястото. Не сте вие грешния, не сте вие а, човек, който не струва. Много хора скачат от компания, от компания, точно заради това, търсейки правилната, правилната среда, в която е да се развие, да се покажат, да си кажат мъката, да деца викат. Mm -hmm. Защото а, от 7 до 12 клас това е време, в което ти имаш любовни премеждия, почваш да се чудиш какво да учиш, какво да работиш, имаш си да. хормоните буск. Буквално. Яко те да. се хормона. А, ти бил ли си тормозен в училище, освен нападките, говорите чисто физически, Моля ли е побоища, а... Mm -hmm. Някакви по-сериозни травми, които са ти останали от тогава. Не, не се случвало никога да се стига чак до такива крайности, но като всяко едно дете е имало заяжданки и така нататък, нали. Единственият може би като пререкание или нещо свързано с агресия, е било, когато съм бил много малък, примерно с съседските деца, нещо, ако сме се карали за някакво колело, или за нещо, но нищо по-сериозно. В смисъл. Никаква форма, аз не толерирам агресия и винаги съм отбягвал или по-скоро би глупака с мълчание. Съсъсъл. Психически как издържава това нещо? Защото психическия товар е много по-тежък, отколкото физическия Но, да ти ударят един шамар, съвсем различно. Да. Е, нали? Защото Шамар ще ти мине. Аз се си сигурност. Какъв съвет би дал на, на по-младите, които ще ни гледат? Защото съм сигурна, че много от тях ще се препознават в това, което казваш ти. Невероятно. А и за мен е... Сега ще поговорим и за това за а, в момента е ситуацията каква е. Защото mm -hmm. ние като бяхме по-малки, може би... Пак имаше драми, пак имаше да, скандали, скол, да. но в момента е много по-зле за мен. Аз виждам а, моя, моята племеница, виждам моето племени, какво се случва. Интернет така е скрявил, а, психиката на децата, че <сък> те а, вече са станали толкова злобни, толкова агресивни пасивно <сък> и непасивно. Имам чувство, че даже не могат да създадат равни приятелства, не могат да създадат готин контакт. Ами, съжаление, училищната среда в момента, искам да ти кажа, че според мен създава много хейтери. Много. И да. някак се това, нещо да бъдеш хейтър, започва да се случва като, като тренд. Тоест, То нещо е нещо нормално. Да, сказали, ако не си такъв, ако не започнеш да хейтиш по останалите хора, реално ти не си достатъчно готин, за да влезеш в нашата компания. То си трябва да си лошото момче или лошото момиче, за да може да, да бъдеш готин, да си дори разпознаваем, да си тренди в училище, което е страшно. Много е гадно това нещо, защото дори човек да не е такъв по сърце, и да иска наистина да създаде създадени добри отношения, да има готина компания, в крайна сметка, които да се уважават и всичко да е окей, okay, нали? Той го прави въпреки всичко, за да може реално хората да, да мислят, че той е най-нахакания и най-... най -на, нали? Хейтер. Хейтер, Много е странно, че хейта е на 50. Това е наистина много странно в българското училище в момента, но... А, а, реално в един определен момент тези хора започват да губят себе си и кои са те, според мен. И в крайна сметка ти завършваш училище. Не си успял да, да разбереш абсолютно нищо за себе си, просто защото не си се, не си се отворил душата и примерно не си комуникирал с правилните хора, Те дори. Да, за мен и не развиват главни човеч, човешки качества. Те -да. а, излизат едни зобни и намръщани хора. А, да, може би имат някаква амбиция, но тази амбиция е единствено е само да комплексира другия. Да. А, което, не знам дали се поражда в интернет пространство или в самото семейство, защото съм била свидетелка към много пъти. Как примерно седнали са цяло семейство виждат някаква или певица или каквото е да било по телевизията и майката казва, виша тази селенка. Mm -hmm. а, за мен това също е проблем, защото в крайна сметка то детето копира Пирай, несъзнателно. тази да. селенка на учителката си, Точно примерно, така. или на сученичка. И виша тази селенка е най мекото нещо, което може да чуеш. Те почват тази е курва, тази е бакул, тази е спис за пари. Което за мен се поражда и в семейството, и в социалните мрежи, защото пак казвам, ТикТок е на хейтери. Mm -hmm. Те четат и казват, ето това е нормално. Как може да се оправи това нещо според теб? Ще се оправи въобще? Има посоки според мен в които може да се върви, но трябва да бъде много хитро направено, за да се случи изобщо. А, TikTok е една много хубава платформа, която дава този шанс това нещо да бъде оправено, защото а реално в момента всички малки, всички млади хора, всички в училищата, в университетите, всички са в TikTok. Всички гледат. Там и не само там. Наистина и много Всякъде. от. Да, да, и големите вече. Всички са в ТикТок. Почнаха вече и по-големи М... хора да имат ТикТок. И реално много голяма част от тях не осъзнават разликата между истински живот и ТикТок. Мисля, че много. Така? Да, да. И много от тях взимат пример от това, което виждат в ТикТок, за да го правят в истинския си живот. Следователно, ако по умен начин не казвам да излезе една учителка и да разгледа <съправда> <та> пръчката, <съправда> защото сега. по този начин никой няма да я слушаш, каква е та филмарка, въобще няма да я слушам, Точно обратното трябва да е според мене. Трябва да е направено с хора, които са тяхна репрезентация. Човек на тяхната възраст или трябва да има 16 години задължително, за да може да ползва TikTok Съпак, най малко което да. е. Но да е човек, който е тяхна репрезентация и да го чуят от неговата уста, тогава те ще си кажат, а, каква е та гледна точка? Защото човек мисли така тънко манипулационно може да се стигне до... За съжаление, до... чрез манипулация, но има как да стане и да се оправи. Манипулация не е грозна дума, всъщност. Много да. от хората мисля, че е грозна дума. Равно погледнато дори, дори, възпитанието е манипулация, така че вид манипулация. Да, да, българското да. възпита... е че... възпитание. Не възпитание, не само българското. Не е само българското, да. А, мисля, че ние трябва да бъдем малко по-отговорни, защото наскоро видях поредно клип, че е в мрежата, как три момичета бият едно по-малко от тях. Брутално. Брутално. Не знам ти дали го видя. Ами, само това, къде, че може да, да ми е излизало, не знам, да. в ТикТок ли беше? Ами в ТикТок и в Фейсбук на беше гримно и отдолу коментарите бяха Обесете ги, къде са им родителите, не, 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 с злова няма да се оправят нещата. Въпросът е как се е стигнал до там, първо това нещо да се заснеме, защото 100%. някой е седял с телефона и го е снимал. Второ, това е да се случи. Въобще. И то не е, не е единичен случи. Според мен е, е видяно от някъде. Няма как всичко е копипейст от някъде наистина. Въпреки че а, всяка една емоция, която ние като хора, или като тинейджери, или като деца чувстваме е индивидуална за всеки един от нас, ние копираме действията на някои други като реакция. Така че според мен са видяли от някъде, че това нещо се прави, че има такъв клип за снет и така нататък. И си казали: Абе, що ние ние да не го заснемем това нещо, що и не дали няма да направим ние вайрал Супер много ми да. Точно така. И не осъзнават всъщност какъв е баклаш от това нещо и че всъщност те цял живот може би могат да страдат. От а това, че са не. го направили, и най-вероятно ще страдат хора, които използват агресия. Особено в май не само навсякъде. Като цяло това е една лоша карма към теб самия според мен. Та, те, те сякаш още не осъзнават, че всичко се връща на този свят, mm -hmm. и съдбата си знае работа. Съм е сигурен, кучка. Че по това ще по имам много no хейт. Това, е, това, че шит, защитаваме доброто, и че че хейта не е, okay. Нещо. Заш, а знаеш какво ще кажа? Те ще кажат, че това е градивна критика. Напротив, градивна критика е когато напишеш, брат, тук не си се изказал добре, не ми харесва начина по uh -huh. който го кажеш. А... Не Михайле, Искам съм да казвам също, ти... извинявай, че те прекъсвам, да. изобщо не сме а, дипломатични в момента и не го казваме само за да изглеждаме добре пред камерата, а точно обратното. Смятам, че наистина хейта може супер много да ти повреди и да те бъгне чисто психически ти знаши, за много години напред. Наши колко хора, не само в България, съм сигурна, че също има деца, които страдат от това и те ще имат страшни да, проблеми е. от това. Психически 100 ти, ти говоря. А, а в Америка има супер много самоубийства, Нещо. Има. Истинно се надявам, че в България няма да стигнем до там, защото пък е грозно, когато млади хора си отнемат живота и а, на база на хейта. Абсолютно, да. да. За Това нещо наистина. Хора, ако мислите, имате някакви такива мисли, които влизат в главата ви, има супер много помощ, която може да потърсите. Първото, което е. И второто, което е, запомнете, че това никога не е решение на проблема. Никога, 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 никога не е решение, защото каквото и е да се случва в живота ви, дори да сте пред най- тежката ситуация, житейска. Да, няма как да се реши, разбирате ли? Винаги имате поне 7 начина, по които може да разрешите проблема си. Това го запомнете. Няма нищо повече да кажа наистина, но винаги има начин. Винаги да има начин. И, а, а сега тъпо ще прозвучи да кажа да не плащаме данък обществено мнение, но в крайна yeah. сметка живот си е наш. Mm -hmm. Идваме сами на фонета и се отиваме сами, така че няма О, какво. Е. Да, да си поговорим yeah. за любов. Да, нещо по-хубаво, да, да тема. Да, да си поговорим за любов. Нямаше как да се подминат тези, теми. Нямаше защото... как, защото аз се чувствам отговорна човеч. Да, Човек, те са част от обществото те ни в крайна са... сметка. Да, и аз виждам, виждам реално деца, които страдат за това нещо. Да, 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 да. да. И се защото първо имат три лайка в Инстаграм или имат лош коментар в ТикТок хора. Камон. Да. Следващ въпрос. Така, любовта. Първата любов. Днеска uh, правя много лапсо си. Първата uh. любов ли е най-истинска според тебе? Ми нека е да помисля. М -м -м. Може би не. Може би не. Обаче първата любов според мен е си остава една така. Един трепет, който ти остава до живота. <към> да. Така е. За съжаление, при много хора, включително и при мен, първата беше не споделена. Което... Тоест, обичал съм, но не съм обичали обратно. А ти каза ли си тогава, че болка. обичаш? Да, да, да. да. Но... но... просто не беше, не беше това. А, аз бях с човека. Да. Но не, нямаше любов. Не е споделена. Не беше споделена. На 100% бях убеден, че не е споделена. И тя, това някакси... Вътрешно в себе си го знаеш. Как усещаш, че въпреки, не е споделена Въпреки, че любов, ти казват, нали, много да обичам, обичам те, и така да. нататък, всичко е топ между нас, знаеш, че не е споделена. Как усещаш а... наистина, че една любов е несподелена, Защото думата обичам те да сякаш загуби вече mm -hmm. тежестта си. Ми смятам, че в моментите, когато един човек трябва да е най-мил с тебе и трябва да е най-близък и интимен с тебе, не говоря чисто за физически контакт, говоря за това да си бъдете само двамата и да, да споделите нещо. Примерно, дори как ти е минал ден или, или примерно нещо, което един много се вълнува от него и другия не го слуша. Тоест едно леко, студено, безразличие, което на моменти се прокрадва в разговора, обаче много боли после, след него. Шу, ти го усещаш, шу, шу, шу. Приятно, като свърши разговора, да. ти го преглощаш, обаче след това отиваш и направо си изреваваш всичко, което си е. Сучнува се да общуваш с някой човек с който си и разказваш нещо, което е вълнуващо наистина за тебе. Да. И той едно гледа през теб, през стена. Да. Защото това на мен се случва. Mm -hmm. И е изключително а, трудно е. и много трудно се преглъща и даже бих казала, че то се насоява в тебе в един момент просто го пускаш. Mm -hmm. а, любовта е, сега ще прозвуча грозно, но любовта е като, да се като, е като да се насреш. Mm -hmm. Наистина, тебе ти е топличко. Mm -hmm. Обаче на останете мирише на моменти, особено когато е на споделена, Сигурът съм, че много а, хора, които ни гледат в момента, са изпитвали на споделената любов. Много е гадно. А, как може да се откачим от този порочен кръг да се въртим около любовта на живота ни, mm -hmm. а пък тя да не ни отвръща? Как се откачаш от такова нещо? Ами, някакси според мен живота го повежда този ход да ви раздели, защото в един определен момент а, ти, колкото и да понасяш, това нещо, в смисъл, единици са хората, които никога не се отказват него и остава целия живот в такава форма, защото то бич, бич но до кога? Смисъл, mm -hmm. в крайна сметка, в един определен момент прелива чашата. И, и то става назухизъм к... в един момент. Да, смисъл, прелива чашата и си казваш абсолютно всичко на човека, при което той не е доволен от това нещо, защото той просто не изпитва любов и ти скача и започват да се случват само един скандали между вас. А когато усетите, че вашата връзка е. 80% скандали и 20% хубаво отношение, това не е вашата това това е разпознаец. признак веч. на номер едно, че трябва да се разбира. Ами, да, това е токсик. Да. Признака, че реално човека не ви обича, и само вие го обичате, според мен. Да, когато е, карен станат повече от хубавите моменти. Много хора казват, че всъщност любовта трябва да е и сладка и горчива. Mm -hmm. Обаче, в крайна сметка, трябва се отношението за мен е да е повече към сладкото. Определено. Виждала съм много мои познати, момчета и момичета, които казват, да, караме се. А това да. А, това е това. А, обаче в, в един момент нещо, нещо ги задържа там. Дали е някакви стари спомени за нещо, което се е случило? Дали е секса, дали страх. е страх. Mm -hmm. Мислиш ли, че е страх, mm -hmm. Да не останеш сам. Mm -hmm. Точно това е. Мога да ти кажа на 100% преди, като по е било страх да бъда сам, в момента не ме е страх да бъда сам и е много важна стъпка. Това, Защо един да човек го по е страх да бъде сам? В крайна сметка, пак казвам, ние се раждаме сами и си отиваме сами. Човек е социално животно, ни е по хиляди начини mm -hmm. може да намерим любовта на много странни места. Така е. как, как човек го е страх да бъде сам? От какво се поража това? Ми, може би от това, което той вижда в обществото, че е. А, реално, има някаква фикс идея, че връзката му носи хубав живот. А, реално, и затова го е страх и, и е иска малко задължително рен, да бъде същотот. с някой човек. А реално, този човек може да направи много по-мизработ, колкото е по принцип, нали, самичък, да. но трябва да го изживее, за да, за да му стане ясно, че реално не трябва да се страхува от самотата, по-скоро тя е подарък, който както е подарък любовта, така от живота от съдбата, така е подарък според мен и, и, самотата. Хубаво от време на време човек да остава сам, сам с мислите си, сам да, с себе си. Да, малко повече себе си, да. Да, да се обърнеш, защото в... ние не се познаваме добре. И човек в, се учи... живот се учиш кой да, си. Да, се, се изучаваш сам себе си. Тия, е, които казват, о, аз се познавам, аз съм такъв ми mm -hmm. живот. Не, защото да се случва едно нещо и ти вече не си същия човек. Да. Всяка една секунда, ние след това интервю няма да сме същите хора. Сигурна съм. Защото си казваме много истински неща тук, искам да, да ти кажа. Искам да апелирам всички хора, които се чувстват нещастни с М -м. човека, с който са, да направят крачката, да не ги е страх да бъдат сами, да, да се научат да обичат себе си, може би. Да. Защото в крайна сметка ние сме си най-важни и трябва да бъдем там ависти, трябва А Трябва да, да се уважаваме достатъчно себе си, да, да бъдем щастливи. М -м -м. Ти си направил това, предполагам. Да. Успях. Можем ли да говорим за това или не? Абсолютно да. Ти а, имаше, да. мисля, дълга връзка беше. Да, имах дълга връзка, но а, тя приключи, защото а, реално м вече беше се поизхъбила. Кога една е да връзка се изхъбява? Как се усеща, че се изхъбява? Защото има някои хора, които са по 10 години заедно и ги, ги виждаш, че има още блясъка в очите? като Имам се го. погледнат един друг. Аз между другото, много се кефа, все по-рядко срещам такива двойки, но много се кефа като видя mm -hmm. Хора, които са наистина много време заедно и се обичат. Да. Кога усещаш наистина една връзка, че се изхъбила? Че се губи? Че ами, се губи. Някъде. Може би. Може би в момента, когато а, все по-малко успявате да намерите време за себе си, а, м живота, ежедневните неща стават прекалено много, които ви спъват и някакси започвате да търсите извинения един към друг за това, че прено не сте били днес заедно, не сте били вчера заедно, че ня, някоя почивка не мога да се случи или примерно, че не може да бъдете а, до, до, такава степен нали, отдадени на връзката, до каква сте били преди, защото просто живота ви страшно се е променил. Почвате ни извинения, които малко-малко започват да правят един непорочен кръг между вас двамата и в момента, когато тези извинения и от двете страни станат по много, ти седиш в една стая и в тази стая е студено. В тази стая няма връзка. В тази стая има двама човека с супер много извинения за живота, който ги влече. В случай не казвам, че раздялата е нещо лошо даже. В такава ситуация раздялата е нещо хубаво за двамата. И То, аз не казвам, примерно, рефреш. че, примерно с човека, който съм бил, не казвам, че никога няма да съм отново с него. Напротив, се, никога да. не знаеш живота, какво те чака. Но живота е толкова шара, живота е да, завърта. Но просто когато гледате в едни посоки, които трябва и искате, сърцето ви го иска да отидете на там, няма смисъл да стоите в тази студена стая. Mm -hmm малумно е да го направите. Трябва да станеш да се потърсиш някъде топотата. Много хора приемат човека за даденост. И, цялим, а, има, да. и по, а поемат наистина в различни посоки. Един, гледа, например, един е супер амбициозен. Това съм забелязала. Един а, е супер амбициозен, другият не чак толкова. И в един момент те почват да се бускат, защото има забусък на характера, е казва, що не му обръщаш внимание. Да, да. Другия казва, аз имам други ценности в живота. А, как се намира златната среда между това да си преследваш кариерата и да имаш а, готина връзка, която наистина да те бута и да те крепи напред, а не а, да, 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 те, да те демотивира и да те дърпа назад? Може би, ако още от самото начало успееш да, да бъдеш смел и да покажеш на човека, че, м м че това нещо, с което ти се занимаваш е много голяма част от живота ти и реално а, то няма да ти попречи на връзката, но то е и част от вашата mm -hmm. връзка и освен теб, по някакъв начин, той ще има нужда да заобича, не трябва да го принуждаваш, разбира се, но той ще трябва да заобича и това нещо в теб. В смисъл, да, да те заобича и с това, което и правиш. с това, което си, защото в крайна сметка, особено, особено в твоя случай, защото ти правиш изкуство. Да. А аз мога да го нарека с ръка на сърцето изкуство, защото ти влагаш част от емоцията, да. част от личния си живот това във, е във, в. Това е много голям част от живота ни. Да, да. да ти И този човек, ти човек който... Да, ситуации, този човек, да. човек който е до тебе, трябва до такава степен да знае, че това нещо е как да кажа, частица от тебе. Това направо е частица така, от е, тебе. Да, така е. а, и да не се бори с това, защото аз съм, има, аз съм в 6 годишна връзка. 6, да. Никога през живота ми той не ми е казал, остави си работата, въпреки че моята работа е много по-различна от твоята, защото аз ходя по дискотеки, и на мъже. Такова, че... да, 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 нали, да. Това е а, страхотна пропоставка за ревност. Mm -hmm. Ам, и много малко хора биха издържали. Не знам дали трябва да те обичат не на 100 на 1000. Аз човек го познавам и страшно го уважавам, между другото. И наистина, според мен ти се намерила Златната среда. Да на това нещо. Но, да, да на е трудно, сте да го изговорите. По на момент е трудно, но много. Аз се по себе си много трудно намирам време да прекарам с него. Трудно е. Трудно, трудно е да. Когато вършиш толкова много неща. Но когато всичко е изговорено според мен, има как да се случат неща. За мен е ключа към а. желязната връзка, точно комуникацията, разговорите. Хора, говорете си да. с човека с който сте. Те не говорят. Масово, не само наши набори, а и по-малки. Ами да. Не говорят, те просто стават, тръгват си и са свикнали да налепят щупената вас. Абсолютно. Те, да. а, бутат вас така, да казват, ами тя щупе, аз не мога да оправя. М -м -м. Защо така се случва? Защо не, що не казват, бе, дай да ги оправяме нещата? Страх. Пак ли е страх? Отново? За мен е по-скоро ги Страх мързи. От това да поемеш отговорност, защото една връзка е и отговорност. ако... Не се гради от двамата човека, тя отпада. В смисъл тя пропада. Не може това само нещо... да ми е да лепи вас. Ами да, в смисъл тази искра, която вие сте имали, вие сте я сформирали в нещо много красиво, което сте направили връзка, обаче след това това нещо трябва да яде. <мълнител> Той като едно животинче малко. Ти ако не го храниш това нещо, то малко по малко започва да те гледа с криви очи, <мълнител> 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 докато накрая не, просто не иска да избяга и нито един от двамата не може да го опази да избяга. Да. <мълнител> <мълнител> Защото то стои гладно. Много хора точно това правят. Не си хранят връзката. Не и казва, си хранят животинчето. То, то Еми, не, да. то не върви. Човек според тебе може да се влюби повече от веднъж. Да. Според да. си. М -м -м. Много пъти съм чела и съм говорила и с моята майка. И тя ми каза, бе, любовта си е една единствена, като един път на работа. Не така. Не смятам, че е така. А, смятам, че а, това, че дори ти е било писано да се влюбиш един, два, три пъти в живота, а, по някакъв начин дори не зависи от теб самия. В смисъл, аз вярвам в съдбата, наистина. И вярвам, че както тя нареди нещата, така се, така се и случват. Ти трябва да останеш с отворени обятия, защото ако в една връзка не си получил това, което е трябвало да получиш, когато си го искал, някой друг човек е склонен да ти го даде двойно или тройно повече. Но просто ти си затваря очите, защото какво ще каже обществото? Аз съм имал, примерно, много години връзка или, примерно, още повече бил съм женен. И сега какво ще каже обществото, ако си намеря прено нов гадже? Много така, хора това, така. го правят и много хора си крият любовта. Ми ми. А, да, да, с риск да, да я загубят дори. Да. А, затова да, хората да кажат, ето това е читав, нали? Това е <сълт> много добре. А, много хора ги е страх да го обичат за мен. Така е. И нямат топките да обичат и нямат смелостта да кажат, ето аз съм тук, аз съм до тебе, каквото и е да случва съм до тебе. <сълт> а, любовта за мен има много призми. Може да обичаш един човек по един начин и друг по, по друг начин. Всеки се обича различно. Всеки се обича различно. Мислиш ли, че хората сме създадени да бъдем моногамни или по-скоро разнообразието ни кръпи? Смятам, че моногамията е нещо хубаво. Ако реално успявате да бъдете м гърбове един за друг. В смисъл да може да намирате постоянно да се учите на някакви неща един от друг и да... Абе да може да застанете рамо до рамо и да се борите с живота заедно, защото живота е и изпитание, освен приключение. Нали? Да. На моменти различно е. И просто човека, когато трябва да е до теб и в приключението, и в изпитанието. И реално вие, ако не може да го направите, това нещо, тогава вече идва полигамия. Да. Не полигамия, полигамия. Полигамия, да. да. И тогава започваш да имаш интерес от човек, който ще може да ти помогне в тези ситуации. Разбира се. Какво мислиш ти за отворените връзки, за взаимоотношенията, които позволяват да ходиш да се забавляваш дори сексуално? Нали? Някои хора имат и паралелни взаимоотношения. Mm -hmm. Какво мислиш за да тинашта като цяло? Mm, за мен изхъбява душата малко това нещо. За мен е също и за мен всеки един допуснат <къв> човек до тебе е вземал от енергети, от това кълбо хубаво, което имаме, имаме всеки един. Всеки един човек има. Хора, а... които го практикуват, това нещо с години, защото аз имам приятели, които практикуват с години множество отношения и връзки и така нататък, едновременно, в смисъл, не се спират под никаква форма, нали? Няма такива да се викат, <къкъм> даже малко сам да си поседи. Няма Никога това не съм да. разбирала хората, които се мятат от връзка. Искам в връзка. да ти кажа, че тези хора, аз забелязвам в техните. В, в, да, в техните очи има една много странна празнота. Да, ясно. Все на този човек малко вече му е сетая. Да, той почва да се чупи и, и Ма, ма изобщо му да го е се тая от живота. Смисъл, каквото и да се случва, не го вълнува. Не иска да се развива, не иска да. М според мен. Е това нещо се случва. При тези хора. Де. Една празнота, която е много страшна, като я видиш, но я забележи, ми виждал в... забележи, виждал съм го това виждал нещо. Виждал съм и в определени хора, и те са като а, щупана чаша на стъкла, yeah. не може, не може, ще се залепи. Ам, нали сега, аз не бих опрекнала някой, ако го прави, ако, uh -huh. ако това го кара се чувства щастлив, разбира се, но за мен е връзката да бъдеш с един човек и да се отдадеш изцяло на него, да си редеш цялата енергия и да бутате, в, а, бутате заедно в бутате в една насока. Така Когато е. обичаш някой, трябва ли да знаеш какво точно те привлича в него? Според тебе. Не. Просто те привлича, човека е човека енергия, човека е усмивка се влюбваш в усмивката, според мен не се влюбваш в... И в очите. Ами, мане. да, да. Физиката до известна степен важна, разбира се, важна е от човека да се поддържа, обаче ти не се влюбваш в физиката му. По никаква форма. Смисъл физиката е да го пипнеш. И mm. да там. визуално също е много важно, според мен. Не мисля, че... Да, трябва да го хареш по някакъв начин, да. обаче визуалното, особено ако влезеш във връзка с този човек, отпада изцяло. Кое е най-важното нещо в една връзка? най-важното нещо е Интереса. Интерес. Според мен. Да, интереса, темата между вас и динамиката. Е това е най-важното. Динамиката да е високо вибрационна, смисъл и двамата наистина, независимо какво се случва в живота, да може да си. Абе, да си влизате в, а... в вайба. В смисъл да може единият, ако е монотонен, примерно днес, да може другия да му падне на нивото и да му каже, защо е така в смисъл да, да в правилния момент и да можеш да ухапаш човека по такъв начин, че да го провокираш малко да светне. Разбираш ли? Да. подпаваш е? подпалваш постоянно човека до себе си. Ние трябва да сме малко или много, много психолози, трябва да сме. То връзката всъщност. Искам да ти кажа, че за отношенията между хората са толкова прости. Mm -hmm. Ние се ги усложняваме. То почват да. да жените, нали, имаме лоши навика, ма той сега какво искал да каже. Да. А, почваме да с... създаваме някакви филми в главата. Ти не, който... не си филмарка, ти не си от тези жени. А имам и аз такива моменти. Не, мога да не, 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 това аз много, много ти е те, защото някакси нещата ги приемаш по... Абе, упростяваш ги до такава степен, че наистина изглеждат приятни отстрани и хората не ги е страх да пристъпят към теб. Не говоря само за любов, е да. изобщо, нали, като, като отношение, като, като аура дори. Много ги отпускаш и това нещо много привлича. В смисъл, oh. ти си наистина магнит. А, oh, много ти благодаря. Точно побъдей. заради това. Кажи сега, кога един човек се чувства щастлив? <laughs> кога се чувства щастлив? Ммм... Когато е успял да прибори някой свой демон, според мен нещо, което много дълги години е, го е тормозило по някакъв начин, че не е могъл да. Чисто тук да mm. постигне. В момента, когато наистина не това нещо се случи, той е щастлив. И след това вече той се поставя нови цели и започва да, да гони тях, за да може да бъде... Никога не е, може би, на 100% щастлив. И за мен щастието не може да е... Гони се Цял, някак. Да, си, то това се нещо. Гони. Ти трябва да си поставяш цел, като я постигнеш, да... вече да имаш друга цел. Защото ами... ако станеш без цел, ти почваш да буждаш. Копи да, щастието. Да, а буж... щастието е, споменем, в процеса да, на правенето на нещата, който е това. Точно е, в процеса на е, Ти чувстваш ли се в момента щастлив? Да. Да, да мога да кажа, че да, чувствам се щастлив. И се сети за да. нещо да. да, много интересно, Леди Гага бяха да питали какво какво ще направи, ако нали, се събуди и знае, че е постигнала всичко в музикалната си кариера, не може да даде повече от това, което е направила, направила най-големите си хитове и така нататък. Какво ще направи от там нататък? И, тя, и тя, тя, беше казала нещо труда, примерно ще започна да строя сгради или да правя нещо корно нещо различно. Нещо различно. чисто да. ново от начало. Да. Разбираш ли? Е. И никога не е късно да започнеш от начало. Любовта за мен е наистина в и щастието. Любовта и щастието са да. в процеса да се влюбиш в това, което правиш. Много хора, за съжаление, не, не успяват да го открият цял живот. Mm -hmm. И силно се надявам хората, които не гледат в момента, да успеят. Имам три години. Извинявай, само да. последно да кажа. Не харесвам това нещо, когато един човек каже, аз съм постигнал всичко в моята сфера, аз някакво повече да направя, живота ми е уреден, аз не знам какво да направя с живота си. Започни нещо ново. В смисъл живота е толкова много спектарен, че ти можеш да правиш хиляди неща и можеш да добър в хиляди неща. Затова не живеем три години. Нали, някои живеят по 3 години, зависи Господ колко ти даде, но yeah. а, искам да кажа, че можем да постигнем много различни неща, ако дадем себе си. Хората се задоволяват сякаш с малкото. Ами да. да. Което е драма. Mm -hmm. И... Трябва, Трябва да, да искаш повече живота. искаш да, ти бъде дан. Между другото, хора, от две години скрини да. на телефона ми. Ало, покажи го, да. If you don't ask, you don't get it. Да. Наистина така. Това е на 100%. Поискай, поискай, поискай и се... ще, ти, бъде ще, ще дадено. Ще ти се даде. И задавам три въпроса към всеки един мой гост. Okay. Ще ти ги задам и на теб. С коя известна личност би, има... би създал семейство? Аз съм чул тия въпроси. А, сега. Кой, известна... не <сък> В... кой не ми гледа подкаст? Кой ми гледа подкаст? Чакай сега. В... В... кой сектор трябва да бъде известната личност? Не, ми където решиш. Да създам семейство. М може би с а, някой човек, който е в моята индустрия. Нещо свързано с шоу, примерно. А, някой много голям, примерно, някоя TV-водеща. Примерно ще кажа Тайра Банкс. Айде. Тук му е много. Би, ето, това е човек, който а, е създал империя за дърба yeah. си и. Yeah. А реално знае как работи машината и самия я е създал. Тоест, Тая ще машина може да, да работи. Да информация от там и то. От... 100% това е за мен е... зверски контент, Братан. ум, който да. по някакъв начин може да такова и според мен много добре ще допълни и моя. Да, може би някакъв човек е свързан с това. С това, за да може да вземаш информация. А, жена ли трябва да бъде не или мъж? Не, каквото решиш. Да, еми, примерно Джеймс Кордан ли се казваше, ако е мъж. В смисъл човек, който е и е създал около Ви себе си човем, империя това. за контент. Да някакъв такъв човек би ми бил интересен. С коя е известна личност би правил секс? Жена ли имаш? Ми, каквото решиш? Селебрити къш. Нямаш ли? Аз като ретен се много харесвах Джони Деп. <си> Това е... Жена, жена Майли Сайрас на 100%. Та чак. качок. Човек, I love her. <си> no, е нормално. Жена Майли Сайрас определено на 100%. <си> <си> Това е... Мога да й предложа брак абсолютно всеки един ден. Просто <си> я обожавам. Мъж, може би симпатичен мъж, Лео Меси. Лео Меси? Да. Добре. С коя збърсна личност никой не би седнал на една маса? Че имам някой, който ми е много, много, много противен. Аз не мисля, че чак до такава степен имам такива. Всички имаме. Не мога да разбера. Всеки път, като го задавам този въпрос, хората почнат да мисля, ми и казват, ами няма. Аха. Всички имаме един човек, който не харесваме. Някой, който да е супер неприятен. Mm. По незнани причини. Не знам, ще кажа Доналд Тръмп. Няма представа. Доналд Тръмп. Ма, не, не. Бих седнал с Доналд Тръмп. Това са глупости. Нямам, нямам човек, с който не бих седнал, може би. И ти го направи. В момента Добре. ще си помисла до края на интервюто и ще ти кажа. Добре. Най-накрая. Изкарал съм ти три хед коментара. Никой не ти слуша песничките, брат. Ами, а... твоя грешка започни. <рък> Странно е как един човек, който не знае какво да прави с живота си, решава да стане певец и не се отнася само за този индивид. М -м -м, много хора търсят призванието си целия живот, но ако не опитвате, никога няма да разберете кой сте и къде сте. А за да седите и да пишете хейт коментари в интернет, значи дори не сте започнали този процес. Така че, work on yourself емоционално Винаги. беше това. Емоционален <сък> финал имаме. Много ти благодаря, че беше гост и аз в, а, ти благодаря за кана, там. В, в, в подкаста. Ние го гласиме тук от колко време вече се каним. Mm -hmm. Мисля, два месеца се каним, ми, докато време, се разбереме кога. Имаше а, имаш ли въпрос към мен? Винаги давам така, полезна да изява на моите гости. Да Но съм ясна, ако не в бъдещото видео, ще участваш. Разбира се, как няма да участваш? Аз да даже... Не направим не е... едно видео. Е, ми ще направим. Кресер, Добре. не само в бъдеще. Видео? Всичките видеа, където кажеш, там Аби, ще да. дойда. Няма проблем. <сък> ще направим едно TikTok видео. Благодаря ви хора, че бяхте съпричастни с нашия разговор с Матего. Оставам линк за всичките му социални мрежи и за песента му. Последната са... Дилема, нали? Дилема. Да, последната песен, която е на мен е лично така. Много любима на сърце и последните в Кабеба клипове. Обичате се, бъдете здрави и честите нова година!